селяни и селянки. В името на новото управление заклевам ви, изключете вашите мобилни телефони и чуйте важно съобщение. Днес в 4 часа и 14 минути източно долно европейско средно селско време с решение на Общинския съвет се сваля от вас кмета, дядо Еньо, поради непригодност да върши своите задължения. Драги съселянки, сега повече от всякога е необходимо да обединим своите женски сили, за да ликвидираме последствията и щетите от глупавото мъжко управление. Предупреждаваме, всеки опит за съпротива ще бъде пресичан за родиш и строго наказван. Новата кметица нареди мъжете да си опичат ума. Започва женско царство! Човечец ще го пребие проклетата жена. Иване, там ли си бе, Иване, женице? Светото му дете, да на ръце да го държа. Оставя ли го, ще писне като праце, гаже ли го болем. Не мога вече нищо да похвана от него. Жената ми заръча, зад вечера прязва, питата ли да метя, той ли да държа. Оставя ли го, ще писне. Бой, държа ли го, няма пита. Пак бой. Женска управия. Аз съм женска управия и моята е проклета, ама твоята... Хейша ти няма. Цяла съм посняла. Пак тая робна една тънка, да ще не види и теглото. Тегло не, ами тегло. Няма ли веднъж да ни се върне силата, беджана? Ще се върне тя, ще се върне, когато се обърнем. Кой ли ден ще увисна там на сливата, па да удра колкото и душа иска да се насити. Урсо, жена, брей. Той се е метнал на нея проклет. Душа направо. Сечих съм. Що не му дадеш малко пара свинце? Цял ден ще спи като заплано. Жиле, там вкъщи вино завърта ли се? Тя капчета не оставя. Бяхме взели те за гости да има, като ми дойдат. Ма тя не ми ряза, докато не го изцока всичкото. Знаеш, ние нямаме много, ама ще се намери да ти дам малко. Голяма добрина ще ми сториш, Божиле. Да ръкатя са малко от и джереме. Добре ли си, Божиле? Преди да изчистя лещата, изчипах градината. Годжан бурен се беше завъдил. По-рано градината тревянцала, буренянцала. Жената хич не я поглеждаше. А сега, откакто са на власт, само тревица да зърне леле, мале. Стай. Значи, надроби му със срединка и па му дай да лапа.
Абе, може и после, ама да ми я върнеш чумата ги брои. Дай, сега да ти я върна. Добре, айде. Ох, опустявам шамилата. Все едно съм песен. Ох, тъй ми по-свободно. Значи паничката. Благодаря ти. Айде. Тати, отивам за вода. Иди си. Ох, леве. Виж, вместо на кон да препуска, да искри на парча, той са за братка за вода отива. Това е божа работа. Коя ли вълчица и нямаше му вложди кокалите цял живот? Те го натири на стари години в манастира и си намери някой по-млад мъж. Абе, и той бива. Гали ще натирате нас двамата с тебе. Когато им стигне, мислиш, нашите вещи ще чакат да навършим години ли? Боже мой, райна сипа, дай на усойница. Тате! Какво си штръкнал там до оградата, бе? Бе, тук са байки, боже мой. Приказвате за работа? А малко ли работа не чаква вкъщи, бре? Работата не ще приказки! Мамо! Ей, сега ще ви се дървата сопа! Вани, ти що дириш там, бе? Нищо, ама защо те рано сидиш от общината? Я ми дъхни. Пил ли си, бе? Как съм бил? Ма как ще не си? Пил си! Марш къщи веднага! Пранете тебе чака! Вие мъжете пожалеят, все се оплаквате, че работата ви вкъщи не спори, а пак цял ден на приказки. Какви ти приказки? Казали сме си една-две думи и ние. Ако е за приказки, вие жените ги дрънкате много повече от нас. Ама на нас работата ни спори. Спори Господ като ви даде нашата сила. Ако не се бъркахте тук вкъщи, и нашата работа по-ще да спори. Но как да не ви се бъркаме, като нищо свясно не можете да направите? Хлябът ще загорите и манджата ще пресолите. Той знаем, той правим. Като не ви харесва, сами си вършете къщната работа. Като не можете да въртите една къща, защо ви хрантутим само? Знае ли работа? Вие си знаете защо. Чакай да кажа на злата, да му наложите. Стояне! Стоенчо, бе! Дай ми да пина малко прясна водица. Като си рекла, заповядай. Ех, че ти е сладка водицата, Стоенчо, ще си пина още малко. Че пили си де? Много ти е сладка водицата, Стоенчо, ще ти изпия целия медник. Майка ми ще ми закара. Че коля работа, заповядай. Не, ще ме се разсърдиш. Няма да се разсърдя. Ами ако го излея... Са кандидей. На такова хубаво момченце излива ли се водата, бре? Ще хубаво. Ти не си знаеш какво, Стоенчо. На, погледни се тук. Ало, огледалци! Погледни се, да не се срами. Че копа толкова. Видя ли се? Видях се, кое е хубаво? Всичко ти е хубаво, Стоенчо. Очите ти, черни маслини, бузите ти, бели фюджани, мустачките ти, гайтан куприна. Бразите ми! Райно! Какво, Стоенчо? Аз ти любя, мили Стоенчо. Майко засрами! Стояне! Стоенчо! Ела, ще ти кажа нещо! Засрами се и избяга!
ме клемаше по сърцето ми. Рекох да помета, че мама ми се ръча да избета. О, момченце, мамино! Трябва да побързам, че мама като види не помете, но... Момченце, мамино! Аз Стоенчо! Запей! Че защо пък да пие? Как защо? Защото много хубаво пееш. И че кое ме хубавото? Ба! Цял ден да ми пееш, цял ден ще те слушам. И пак няма да ти се наслушам, Стоенче! Какво ми думаш, Марайно? Да, попей ми още мъничко. Не бива. Защо да не бива да е, Стоенче, попей? Какви сте смешни ми момити, се искате да ви пеем. Че стоя ми как? Защо се смееш, Стоенче? Ей, да смешаме нещо. Защо се досмешал? Едно смешно. Какво е толкова смешно пак да кажи, не мога да се сетя. Като хочеш. Ето ти казах, че си хубавец. Не, то. Дай втори път. Дето ти казах, че те любя. То ли е, Стоенчо? То е смешното. Стана ли ти хубаво, като ти го рекох, бре? Ти каква си, Марайно. Аз те любя, мили Стоенчо. Ти си моята любе, ти си моята изгора. Да не ми прикажеш такива срами работи, всяка се прибирала вкъщи. Чакай, къде ще ходиш вкъщи? Чекай. Ела при мене да седнеш, Стоенче. Неща. Ела да ти кажа нещо. Пак ще ми прикажеш такива срамни работи. Няма да друго ще ти кажа, ела, не бой се. Лъжеш. Не лъжа, ако иска да се закълна. Ще дойда. Ама ще се разсърди, ако... Сега, аз като ти казвам, не ми ли вярваш, бре? Ела, седи тук до мене. Ела по-близко да Стоенче. Виж там. Къде бе? Китката ми, Марайно. Колко ти хубаво миришеше, боят, Стоенчо. Харесваш ли го? Всяка сутрин и всяка вечер го полирам с прястълбрица. Че той е много хубав, бре, Стоенче, като тебе обав. Ако знаеш вкъщи колко има и сам тям да ти скъсвам на бързо. Чакай! Пак бързаш. Ела тука. Всяка сутрин, като отивам на работа, ще ми затъкваш по една кипчета на ухото. Та цял ден за тебе да мисля, Стоенче. Ела по-близко да е миличък. Аз те любя, мили Стоенчо. Ти си моето любе. Ти си моето имане. От деца сме расли заедно. Ние сме един за друг. Ти любиш ли ме, бре, Стоенче? Аз трябва да питам, мама бе! Аз ще пратя сатове да те иска, Стоенчо, тя ще стане Кайо. Дали не видял някой Марайно? Не бой се, да никой не ни е видял. Ела, Стоенчо, да ти сложи престилката, колко си ми хубавичък. Направо си като мене ме сети, да ти изя хубавите мустачки. Знаете огледалата за тази хубост. Колко е хубавичко! Ново е. Преди малко съм го купила за тебе от пазара. Така да се оглеждаш, да си виеш мустачките, да се ги резиш, да си ги стънеш. Някои си бръснат мустаците. Грозно! Устата им на джигер приличат. Какви са хубавички! Първо да го скрия да не го види мама. Гледай го ти, че защо пък? Тя ми заръча от това нещо да не вземам. Кажи, че си го купил. Как съм си го купил, като аз нямам 5 пари, пък тя нищо не ми дава. Бедна работа, ще се смеят хората с кригов с учена си тогава. Тя наказваш. Аз съм по-големи чашки, съм взел, айде си тя. Мама ми ти бързо! Ти какво правиш, бе? Мета, мамо! Друга работа нямаш ли? Да си взел да метеш. Нали ми заръча да измета? Да, казала съм ти. Той метено ли, бе? Метовица, той метено ли, бе? Мете, толкова с работа от тебе. Само хляба ми ядеш на пусто. Мамо! Лък, добре си отваря и зъркалите, че като взема светлата по главата. И къде е как стоя работа? На мене ли пееш, Стоенче? И къде беше, като нямаше, бе? Къде бях? Тате ме повика
дали се опекла питата. Ма тя цялата почерняла, станала на въглен, а той ми пита дали е опечена. Мама сега ще дойде, тя ще му каже, опечена ли е? Не е опечена. Защо са толкова лоши нашите майки, бе? Кой ти каза, че са лоши? Ласни тук до мене. Еми, не виждаш ли? По цял ден се карат. Как да ни ги бият, не вършат нищо свясно? Ти мене ще ма биеш ли, бе? Тебе ли да бия, бе? Как можеш да си помислиш такова нещо? Цял ден на ръце ще те нося. Знай ли аз? Те как ти пък после... После ще кажа, че пак съм забила, само ще намесвам стойката. Тебе, той не умира! Ах, ти проклетико! Щупи ми точилката! Горбина като камък! Убиница за нея! И какво те е разсърдил пак, маслато? Бях му рекла да свързат вечера неща. И да си го питам, какво стана? Стана ли нещата? Ми увира, кай. Защо не увира? Тъй, ми увира. Като погледнах, какво да видя сестрице? Турнал гърдето на огнището, а в огнището ни въгленче огън и нещата си кисне в студената вода. Сече огъня, бе, глупостнико! Ойма! Ай, забравих съм да го запаля. Краднах точилката, че дето свари. Нека се смеят хората, но ума бе глупако. Скоро да вървиш да наплатиш огън и да се обръснеш. Какво си предясал се като карагончо? Не мога да си гледам такъв. Айди вътре! И нашия питата прегорил. Кажи, мамо, черема не е станала. Толкова ти работа от тия мъже. Все подирим трябва да си тича. Ами ти бе, какво си ще Върви помагай на баща, че няма да има какво да плюскате. Само да яде ги бива. Защо кориш момчето, ма? Как това? Има бутай. Защо кориш? Хубаво, ама глупаво, непослушно. Все подирим му трябва да си тича. Айди, той се научи. Абе ще научи, ама не са сладки приказки. Ай, прощавайте. Ай, прощавай ти. Сладко! Сладки, бе! Ти ли си ма причите? Добър вечер! Добре си дошла! Добър вечер, Сладки! Само си Бог добро причите. Заповядай? Не, тук ще седим, мамача. По-добре дай тук два стола да поседя малко на хлад. Стоене, дай два стола! Ти, какво прави, Сладки? Какво ще правя? Все разправи и моля по копса ми. Божил ли? Ами кой друг? Направо само... Гледна се точно! Една сегашна работа не може да направи. За два стола ще го накажа, че пак ще почне. Ела да помага, какво ма цяпаш? Ти, Стоенчо, как си? Какво правиш? Какво ще прави? Се разправи. Една сегашна работа ги направи. Какво приказва, Сладки? Тако с хубаво момченце пък. Хубаво, ама глупаво. Непослушно. Стоенчо, бива тъй. Ти трябва да слушаш мама си, да си вършиш къщната работа, че да станеш един добър кащовик. Айде, Златки, не му се сърди. Той ще слуша вече. Ела, Стоенчо, да видиш какво съм ти донесла. Я, любими стъпини, благодаря ти, Кветице! Виждаш ли? Ама май не заслужаваш. Какво приказва, Златки? Заслужава си момчето, заслужава. Ти, Стоенчо, какво ще ме почерпиш, като съм ти дошла тук на гост? Нищо. Абе, как се Как съм те учила аз тебе? Върви да ходи по учите да зръбне малко ръкица. То ще се научи. Право си е, право си е. Тъй, ама не е баща. Да ме го изпитата! Защо не? Той е по-глупостник, като пекал питата, изгорила. Пак глянясала, язък за брашното. Само първо съм те научи. Райна, ето заглежда ли ваш Стоенчо? Сега не съм се приказала такова с нещо. С мен сякаш не ми са вярва. Тя е една усойница. Гледа като майка си. Ние ли виждаш какво прави?
пазил ме, Господи. Не ти трябва. То само такива хора тук, бе. Че парадика. Ари, бе, стояне цял ден. Докато на воля. Само да се прегреш леко да прави. Каза твоя дай, бе! Мезели! Виж го, пичице, и пита още. То не е криво, то ще се научи момчето. Но кога ще се научи? Станала е кучавиче тъгъл и какви мустаци е засукал. Не ти казах да ги обръснеш, бе. Сладке, мустачките няма да закачате. Нали още кариш ме по новата вода в общината? Решихме, ама още тогава разбрах, че не сме решили добре. И още тогава много съветнички бяха против. Не помниш ли? Абе, сякаш ще виж, да? Стъде малко Тука ще стоиш. на тия мъжета. Кой както иска. Пъй на Слоенчо по-мовяза старата мода. И какви хубави мустачки има. И ти кажеш на бащата да те ме взе. Какво се втелява такъв? По-форска не стига си откъл. Какво? Ай назад, пичке. Добре си дошла. Пак ще идваш. Как ми ме на шархията? Запали ми гърлото. Два пъти съм я варила. Пимис. Мезето сега ще дойде. Напред аз като ме служи, пази Божията му подмеса ръкия без мезе. Ще вдигне една грама, а пък сега се прави, че не знае. Правят се, мазлатки, правят се. Всичките мъже са такива. Той иска да ни накара да се върнем в къщи, да си поемем къщната работа, ама ще им преседне. Как щял да си спусне властта, че то царство дава ли се така? Бе, те ще си клекнат най-после. Само да прекараме новата реформа. Каква е тя? Тия дни ми дойде на ума. Член първи! От сега нататък, когато се роди дете, бащата ще лежи до него като родилка. Не майка. Алинея първа! И ще го кърви. Това е много. Ще позапира вкъщи, а ти и това няма. Мъжете да лежат като родил. Каква е работата? Ами ние ще си бъдем свободни. Виж, мъжете, тази реформа е много хубава. Ще я приемам с абсолютно мнозинство. Коя ли ще вдигне ръка против нея? Никоя. То и аз не знам. То твоите реформи не са най-хубави. Какво правиш, бе? Какво е той в устата ти? Не, ти остане по Правиш като талета с толкова. Не. Сега ще поседичи малко. Иди тук баща с води кукно. Викни, Иван! Ела сега ще гледам как ще гледам.
Златки, това вече е пожара. И да вземем решение да молим Бога, пък каквото даде. Откъде знаеш? Както ни даде царството, може и това да ни даде. Тогава не само ще ги вържат, ами ще ги закупя вкъщи. Да му се и брадата да ми си покажат. Ми, Златки, аз ще си помисля и за тази реформа. Мислих, вечици, мислих. Аз мисля, Златки, за всички ви мисля. Ама няма кой за мене да помисли. Що думаш, кметице? Нима ние не мислим за тебе. Нима не се молим Богу за тебе. Нали ти си нашата царица, а ние твои пчелици. Нали ти не крепиш царството. Ама... Ние мислим за тебе, не велика кът. Има една опозиция, ама да не те еля. Нали смазахме на изборите? За опозицията 5 пари не давам. Власт без опозиция може ли? Ами и друго. Вие мислите, Златки, за мене, ама никой от вас не ме попита. Какво съм? Що съм вкъщи? Как живея? Абе, не ми е дошло много да те питаме, защото все в общината и за общински работи приказваме. Имам ли мъж, нямам ли? Какво? Защо? Да нямам ли дядо Еню? Не, ама го натири. Старя съвсем. Грохна вече. Не довижда, ни дочува. Никаква работа не може да ми свърши вкъщи. Изпъди го да върви при старците в манастира. Да си доживява старините. Ами сега? Сега съм без мъж. Той по-напред беше тъй, ма сега съм ептен без мъж. Че то не бива така да с мъж да останеш. От друга страна, пък се питам, какво ли ще ми се падне? Гледаш го отвънка, мъж. Отвътре, червива ябълка. Да не излезе отвънка на ход. Виж, аз ще предложа този въпрос в общината и там всички заедно ще изберем мъж. Не. Бълшинство, кой знае какво чудовище ще ми се падне. Не го погледна. Как тогава? Аз сама ще си го избера. Пък ти ще предложиш общината да ми направи сватбата. Едно време мъжете си правиха юбилей за нищо и за никакво. Сега, защо да не си ожените кметицата, като ви е толкова заслужила? Една сватба ще му дръпне, да се чуят по цял свят. А ти да си избереш едно младо, хубаво мъжне, както прилича на кметица. Аз си го вече избрах. Дай да фигна за него здраве тогава. Я го кажи, ако не креш, кой ли ще е това късметлен? Ваш Стоенчо. Наш Винчо. Защо? Не кандидстваш ли? Кандидствам. Как да не кандидствам, кметичке? Голям късмет за него. Голям късмет за мене. Страх ме само, дали ще може да ти угодим? Ще ми угоди. Колкото за... Той не бой се. После къщите работи още слабича. Баща му един кълпасан и цял се е метнал на него. Той е Стоенчо, Златки, сестрице. Какво къщовниче ще направя? Само... Дай Боже. Да ти кажа право, Златки, сестрице. Аз отдавна съм си го харесал и си го обичам. Щом си го харесала, давам ти го. Само дали дава дума на някоя друга. То ще чамя. От любов хабер си няма. Пък и да дам, аз нали съм тука. Айде да ти чете кметишке. Дай да се ударим ръце. Айде. Родихме се вече. Браво. Амин. Вечера, като дигнем да се даде, ще ти дойде на гости. Ще направи водеж и до неделя сватба. Бива ли? Бива, защо не бива? Да, ние протакаме много. Както речеш, кметичке. Обаче чакай малко. Да кажем на Божу. Божире! Абе, не, ти бе, ти Пък общината вече е твоя работа. Аз знам там как ще го направя. То като им кажа, ще бъде една радост. Добър вечер, кметички. Има ли работа в общината? Има, бай Божиле, от работа ще ми се пръсне главата. Не е лесно да се оправят хорските работи. Кметицата ми донесе голяма радост. Бог да я благослови, каква радост тупак е. Той да не иска нас, Стоенчо. За какво? За копач, за сяж, за жатвар? Абе, за какво си иска, момче? Че като и време на годината, за копач, за сяж, за жатвар. Абе, за мъж, домакин. Ами, дядо Еню. Отиде си, дядо ти Еню. Остави ме самичка. Че, как не сме чули? Бог да го прости. Отиде в манастира. Слава Богу, разправяй си. Свето и оттам излизане на бял свят няма. Какво ще кажеш? Добър човек беше дядо Еню.
големи приятели бяхме. Помня, когато беше кмет. Абе, подявам те, дядо Теню, бе, кажи да го дадем ли Стояна? Бе, да бяхме почакали бари 40 да минат стопанки. Пак, и аз съм седнала да го питам, че би много ще го слушам. Нали искаш да си кажа думата без стопанки? Бе, махни се да не те гледам, много ме потрябва твоята глупава дума. Махай се, айди, кома гледаш? И аз би още вили глава. Абе, той вили глава, ама аз ще причукам тази глава. И нали се да кажеш още в манастира. Той дидо е по-млад, ама... Отдавна да съм му дала пътя. Ама като не му достигат още 5-6 години според закона... Законна опозицията, Златке! Още утрешния режим. Дай работа. Какво? Ти си още млада. Няма да се състаряваш с него. Ай, кметице, Господа ти позначи устата за тия сладкито ми. Ще ти светне пред Е, ще ми светне, как няма да ми светне? моето къденче да се говори. Стоени! Ела за малко! Стоени! Ела. Стоенчо, искаш ли да ми станеш къщовник? Иска. Ще те оженям за кметицата, бе. Целувай ръка. Знам ли аз? Как да не ще? Такъв късмет. Целувай ръка и не бяга от късмета си. Мир ти казах, млада още. Кабир си няма от любов. Ще го науча. Ще си го науча за мен. Деви си, докато тук, аз не дай вечера. Дай подай пъчката в публика, сега помазяваш. Виж тук. Кацнал бръмбарна трънка, паснах палата трънка, дочула гомчица с неврела душица. Слуша пролете, буйно порозавате, видели ги комари, сертени се знае. С ръце си нищо няма да похващаш. На меки душеци ще спиш. Захарни петета и стъпити ще ядеш. От високи чердаци ще гледаш. И за не команди ще даваш. Страх ме, баба, от тебе! Какво? Прощавай, кметичке! Лоша дума издумах. Просто ти, Стоенчо. Ама онзи те е надумал, но той пред мен ще отговаря за тая дума проклета. Не той, кметичке, аз те без да искам го казах. Още тая вечер в карцера ще го хвърля. Ама, кметичке, не е лош баща ми, моля ти се, прости му. Що ми се те молиш? Прощава ми, Демо. Стани, Стоенчо, да ти оправя риската, колко е хубавичка. Ела насам не бягай, никой няма да ни види. О, срам е, баба, кметичке. Прощава. Хайде, ела сега. Побягай сега, Стоенчо. Ей да бягай, защото е. Ела. Командът се, Стоенчо. О, ти си хубавичка. Петрови мачите, като Петров чупирите. Какво е твои мразище, бе? Аз съм кметице. Що щеш тука, бе? Аз идех да ти искам прошка за одевещите ми думи, да ти кажа, че може да ни чакаме 40 на дядо Еню. Мълчиш, не се обаждаш. Аз вика, кметице! Ама ти се беше така запалила, че не е чу даже. И си рекох, че може да съм ти домилял и се оставих да ме целунеш. Маскарад проклета и не те е срам. Че като ми думаш да не се сраме от тебе. Млък. Прощавай, кметице. Махай се от очите ми. И аз идех за прошка. Къде се изгуби, бе? Не се от кампана ме цепиш. Аз додох да искам прошка на кметицата и да й кажа, че може да не чакаме 40 на дядо Еню. Те подявате, дядо Теню. Марш вкъщи веднага. Язък, Малки, че не влева. Стига, сестро, много пих.
Мрежи ми се вече пред очите. Не довиждам печа в мрачината. Това такава радост се пие, бе, кметице. Спи си, плаче, всичкото. Каерля, да вървим. Ах, къде е моето либе? Няма ги вече челки мявки да се пръждосват и се бят. Не искам! Не искам! О, това е му заиминия този бабишкел сега. Колко се разплаква, бе, държа мъжки, бе. Какъв се държа мъжки, тати, като ми сърцето му минско е! Пет пъти порача. Ленчим, както ленчим жените едно време. Ще се обмислят при мъжените за райна, е! И тя каквато е проклета, баре 5 пъти на нещо бие. Тя днес ми каза... Ай, ти що какво ти казала? Ай, сме стола и сенки ти помогли да прибера тук. Аре, кажи какво ти казала, Райна. Тя днес ми каза, че никога няма да ме бие и по цял ден на ръце ще ме носи. Ти вярваш с всичкия си ум, жена е то синко, лъжа е марията му. Пък и да ме лъже, но не е млада и хубава. Нали аз се обичам. По цял ден диванче прашни стоя и в очите ще я гледам. То, тая любов влизаме плачите на жените. По врага меките дюшеци и високите чертати на това бабище. Само закани петлета или хлеби щяла да ме храни. Аз не съм Кензел. Виж сега, тя ще те гледа като писано яйце. Прашинка няма да падне на теб. Не искам Райна! Хубаво, ама какво е Райна пред кметицата? Тя има и сила, и власт, и полиция. Тогава ще се обясня, хваща мъжето, слага Започва брат да не е слабият после. Айде! Ни, чули вратата! Ами кой ще правим с тази проклетата бабичка, бе? Айде, ще отида, ще кажа на Райна. Може тя да измисли нещо. Айде, ма с нея. Ване, бе! Изглеждай! Ване! Аре, бе! Ето му те проблема. Има ли заседание? Ама не дихте заседания. Няма друга работа. Ние сме здравство, всичко ни като доведа. Пък ти само да се дава. Съм сега куч правим. Не да се токи, като на мене. Абе, аре, аз вкъщи там ще кажа. Дето били. Айде. Сещаш ли се какво да направим? Дядо Еньо! Чили си, бе! Аз съм Божеле. Дядо ти Бог добро. Добър вечер, Иване. Добър вечер, дядо Еньо. Дядо Еньо, ти ли си, бе? Аз той не ти ли си, бе? Голям да ти порасне. Голям да пораснеш. Той порасъл, ама за беда порасъл. Тежко време, Божеле. Кой расте, кой старе, се забера. Ама ние те знаем в манастира, пак ти тука. Как манастира? Изпъди ме бабата Иване, изпъди. Бил съм стар. И аз виждам, че не съм млад, пак тя млада не. Гледай ти, бабище. 40 години сме живеели заедно. Сега пощураеме на тири. Ах, да съм знаел още на сватбата, да съм я удушил. Ела е тук жените, ама на среща им не може да се излезе. Че ти избягали от манастира? Стои ли са там, бе, брате? То кучешки живот не ми по-лошо.
Рекох си, не стоя, ще избягам. То какво ще да става? То ми там смърт и тук смърт. Тук баре по-достойно. Ако щат да ме заколят, да се знае и да се приказва, че геройският план и последния рекмет. Че добре си намислил, дядо Ваньо. По-добре тук геройски, отколкото там на празно. Ми кажи ни какво да правим ние сега с тая беда, дето ни се бие сега над главите. Каква беда? Твоята баба иска да се жени за наш Стоян. Що думаш? Хайде де. Да, тази вечер будеш и до неделя сватба. Добре, съвсем ме побеснява. За това ли ме начили лъча мене? Сега знам защо не ме ще. А Стоян? Не иска, казва, че ще се обеся, ако го дадат. Майка му дава. На това бабище. Махко, горчичка. Той иска за вашата Райна, Иване. Наша Райна. Да бе, чао го люби. Тъкмо днес му е напила менците и му е взела китката от ход. Тя знае, че кметицата го иска. Ами не, никой все още не знае. Значи трябва да побързаме да й кажем. И аз викам да й кажем, ние нищо не можем да направим без нея. Какво ли ще направите и с нея? Кметицата яка, каквото каже, той става. Ние да й кажем пък каквото излезе. Той да не е тъй. Кой от нас ще излезе? Ние сме все мъжки, пък полицейския час вече удари. Те от общината силно страда с пушки. Мъжко няма да видиш навънка. Защо не отидеш ти? Що аз? Ти иди, бе? Не, полет са мен достатъчно ма биха вече. Сечих съм. Ще играем камик, ножица, хартия. Ставай! Камик, ножица, хартия, Пак ще има нами! Дай пак! Камик, ножица, хартия, Още един път! Айде! Камик, ножица, хартия, Какво стана ти отиваш? Видях! Аз отивам. Заминавам! Отивам си! Заминам на гробищата! Абе, никъде не отивам! Ще чакаме! Еми да чакаш. Ще чакам. Ами сега и тази баба ще дойде тука, бе! Какво ще правим? Ама не искам, пак ще ме гони! Спуска се отгоре му като улица на пиле! Кой е тука, бре? Майка ти сега предложи тая вечер да те седят да сме ти ходе. Знаеш ли това? Знае, Райно! Ти искаш ли? Не искам, Райно, не искам! Ми тъхмо си думахме как да ти го кажем. Аз щом чух това предложение, скочих и правя тук. За мене, искаш ли да се ожениш? Бъйка, нещо! Искам, Райно, искам! Еди ме, буди ме, макар и на край света! Баре, Божиле, даваш ли ми го? Давам ти го, Райно! Давам и благословията си! Тако! Благословени бъдете от мене! Тебе пък моля те е питал. Благодаря, дядо Еньо, Бог с добро да се отгорне. Стоене, след малко ще дойда с моя другарка да те открадна. Вземи си каквото ти трябва за път. Божиле, на кметицата дайте много вино и ракия, добре да се напие. Ай, довиждане! Ще ми крада, ще ми крада! Колко става? Но време ни крадяхме жените. Сега те нас крадат. Опът свят. Женско царство. Как ще забравя оная нощ? Не бях тогава. Не зная по какви причини Бог реши, да ние мъжете си изгубихме силата. Ама не само силата ни взеха, не и гащите ни смъкнаха, препасаха ни стилки, забратиха ни. Затвориха ни вкъщи да перем, да готвим, баници да мием, децата да гледаме. Ама къщна работа с мъжки ръце става ли? За всяка грешка бой!
и все не можем да им угодим. Че и старост ни почитат, както е речено от Бога, да не затварят нас старците в манастири да време, а бабите ни да се вземат млади мъже. Добре си ни дошла, драга кметичке! Заповядай! Божечко, те дойдоха! Божечко, те дойдоха, а Райна още я няма! Сега какво ще правя? Е, тук ще се скрия. Още ли няма? Няма я, бе! Оф, сега какво ще правим? Майка ти набира да влизаш при тях? Не искам, не. Жиде, къде е Стоян? Още ли се гизди? Съхнали му калеврите, че отиде в побора да ги маже с рибя маса. Абе, бос да дойде, бе, няма да го гледам в краката я. Бива ли бос? Нали е годен? Жиде, кажи му по-скоро, медицата не може да чака вече, пак ме излагате. Сега какво ще правим? Страх ме да не се усъмня. Тогава всичко пропада. Да дойдеш за малко вътре, доде дойде Райна. Не искам. Ако Райна не дойде, аз сам ще изляза да я търся. Бе, ти какво си приказваш, бе? Стражарките веднага ще уловят. Или тогава влез вътре и кажи, че не сега ще дойдат и дай да пият повече ракия да се напият, бе. Нали Райната и ти каза? Оф, той бива път да видим какво ще излезе. Дали съм си взел всичко? Гащите ми! Кога ли ще взема всичкия чиз? Страшно набират да влезеш при тях, кметицата вика, годеникът ми, тук до мене да седне. Да и приседне да новесата на общинска сметка! И майка ти те вика. Райно! Райно! Забавих се доде си събера дружинката. Ейди, чакат на пътя. С пушки ли? Чекът, бе. Шига ме, тя съм против насилието. Няма, той си стига, той насилие на животни, дръпни се малко. Айде, ще ти взема момчето, айде. Айде, на добър ви час, деца. Айде. Сега ще стане тя, каквато ще стане. Хора ще кажа вътре. Къде остава това момче, бе, чакам, къде е Стоян? Бе, нали така, маш с калибри по побора. Я да аз какво и той мазане? Сега втасах. Да не си навлека патенката, че може. Аз хубава. Ето той да дойде при мене, аз трябва да го търся. Божиле, къде е Стоенчо? Тук беше и сега. Няма го там. Няма ли го? Че как да не се е скрил? Че защо ще се крие? Срамува се от момчето. Скоро да казваш, ще ти струшавам чутурата. Как аз ще го скрия без панкер, коджами, че човек, да не е игла? Казвай, че дяволите те взима. Твоето и чудо, пекици, викат ни на годиш, а годинник няма. Какво става тук, беджана? Стоенчо май го е срам, да се е скрил, казват. Тойто, че бива ли той?
Стига, не, стига! Няма го там проклетото момче. Аз нали ти казах? Скоро да го намериш, че душицата ти е важна. Как да го намерим кожицата му отира? Ама ти поразия. Аз да ти кажа ли? Гълъбчето май се е изплъзнало из ръцете на кметицата. И кой знае къде е хвърчи сега. Язък не можа да му се порадва. Беше облещил едни очи, младичко, хубавко. Падай се, тя се майко забрави. Най-сега сватба на общинска сметка. Заслужила била. Хайто ли да се заслужили? Ето да ще държи го! Връщай го, Стоян! Ей, справи се, не стои, не стига ти го, че им пред гостите. Не дей го, мазлато! Момчето не е криво. Стоенчо, моят момче, защо правиш тъй? Защо се криш? Пуснете, кума. Стига ти го, че им пред гостите. Справи се, те, че да не заиграе купилицата. Мазлато, бива ли да биеш хубавото момче? Той е послушно, умно. Ела, Стоенчо. Ай, Не той! кой си ти, бе? Дядо, ти какво правиш тука, бе? Метице, тука има заговор. Тука има заговор. Тука има заговор. Бум, бум. Къде стоя? Не зная. Не знаеш ли? Бялачко, вие двамата сте се наговорили. Не сме разпаки, аз сега виждам дядо Еню. Лъжеш, вие двамата сте скрили Стояна. Казвай! Не сме, бе! Иди да се уче. Аз да ви кажа ли? Тук има бягство. Стоян е избягал. Скоро стражите тука. Бързо. Да му мислите, ако Стоян е избягал, ще ви полея с катран и като свещи живи ще изгорите. Разбрахте ли? Ама, печица, ние нищо не знаем. Ще видим, ще видим. Стоян е избягал. Кога е избягал? Нали Стоян Златин? Той. Още отделе го срещнахме. Тъкмо на моста с Райна Стефкина. Райна Стефкина. Чули? Райна. Господ да я порази! И другите ли? Кои? Едната беше май Ника Димкината. Всичките с пушки. И сред тях вече Стоян Златин. Ти са генерално. И защо не ги спряхте? Те си казаха паролата. И ние си помислихме, че ще го карат на някъде. Видя ли? Райна, хем те питах одеве. Ама да съм знаела, на! Тя ме отвляка от проклетницата. Вие не знаете ли, че останете проклетницата? Никой не ни е казал да сме знаели, кметице. Бързо да ги намерите, всичките тук ги искам. Разбрахме, кметице. Вие бе, ти, старико, ти си избягал от настина да ми разваля сватбата, а? Ще ми разваляте сватбата, а? Кой е подученика ми, бе? Ама, печица, ние нищо не знаем. Знаете, не знаете? Ей, сега ще умрете. Скоро е мъже. Бързо. Молим ти се. Ще ви дигате, а? Заговори, а? Прочетете си последната молитва. Не, ама, печица, молим ти се. Молете се на Бога, а не на мене. Стига ви толкова. Приносойте. Така. Писък и Оливия и цялото село да се знае. Кметицата прави годеща с бесилка. Ще ви обеся там. Пред общината ще ви обеся. За пример на всички глупави мъжища. Хайде, бързо горе. Къде е страшно да ги поведе? Бързо. Нямате ли бари капка милост? Бог всичко вижда, всичко плаща. Сега аз плащам. Вървете. Мъже, ставайте! Силата ни се върна! Долу престилките! Долу забратките! Напузвайте плуктурите! Слагайте кълпаците! Свърши се вече женското царство! Нашето царство се върна! Ще ни бесите, а? Ще ни бесите, а? На колене! Божиле! Какво ви чудо, бе, хора? Как да си
човек ръката и като се... И да културите, каква стана тя? Каква ли? Ага, ето ти кметицата, ето ти съветничките, ето ти жандарката. Какво ли съдува сега моята женичка? Кметици, там се видя, твоята сватба няма да стане. Ами кажи ни какво искаш? На веселото ли да обвисне или жива да изгориш? Божичко зер, сега се сети за него. Ама, Божине, прости ми! Але почакай малко и на тебе ще дойде реда. Каже по-скоро, бабо, я да си намеря някой младо момиче. Божине, прости ми, имай милост! Милост ли? Отдеве не искахте да чуете. Ама, Ниньо, не очи ми се молим! Сега плачеш, а? Колко наши братя се разплакала? Попотявани съм! Простете ми! Простете ми! Абе, ние защо стоим, бе? Хайде да се Чакай малко, защо си морим ръцете с бой? Добре, Божиле, какво да направим? Абе, какво бе? Ще ги обесим? Сега ще мислят като котки на мъжето. Чакай малко. А тази, дето поштори нашите жени, искаше да се жени за моя Стоенчо, ще я полеем с катран и ще я запалим да ни посвети. Света Богородица няма как да те чуе, защото маскари целия женски род, киди поклетата, вижте. Татко! Стоене, синко! Чучо Иване, дядо Еньо! Свърши се нашите! Свърши се нашите, бе! Стоене, виж, женската царщина. Мамо! Прости, татко! Голяма грешница е, сине. Помниш ли какво правиш с нас? Тебе? От радост аз вече забрави и ти, моля ти се. О, как ме молиш толкова, нека я пустя. На, целуе ръка. Съди. Дядо Еньо, прости ти на твоята обезмоя бабичка. Много искаш от мене. Прости ме, човек. Голяма радост начака. Ще празнуваме хем нашето царство, хем моята сватба. Райно, моля се, помили ти, дядо Еньо. Дядо Еньо, моля ти се, прости заради нашата радост. Абе, дядо Еньо, джамите мъже имат ли в ръцете си власт царщина, се забравят и не знаят какво правят. Та жените ли няма да поштореят? Така да бъде. Ела тука. Простелна ти. Целувай ръка. Ма какви хора сте вие, бе, Джана? Нормални ли сте? Местата ви са още сини от бой да вие. Чичо Иване, дядо Иване, моля ти се, прости, било каквото било, забрави. Тъй било то, я е да са на наше място, леле. Било път човек, бе. Татко, Иване! Ай, много ми сам да не го считате, бе. Иване! Тъй ми са монтяйди от мен да ме. Абе, Стоене. И къде се завари силата, бре? Горе в лозята. Докато усетих веднага тука. Горе по водята бил, че усещал, ние тези филми ги знаем. Татко, де ми дето завари, бе? Тука като ма напъна. Да ви кажа ли? Това е Божа работа. Бог е направил това чудо за наше спасение. Оле, ръката ми! Мамо! Оле, не мога да се прекъсна! Така ще бил късмета. Нали ви казах? Божа работа. Наказание от Бога. Ами сега? Сега ли? Сега нека и виси ръката цял живот. Нали сте ще трябва да запомним пустото им женско царство? Ма ти ма степке! Скоро да отидеш ръка на мъжете!
Слушайте, чеда мои, не можете да продължавате както до сега. Създадох ви по мой образ и подобие, за да живеете в мир, сговор и обич и да бъдете едно. Сега сте разделени, но пред мен всички сте равни. Слушайте ме, станете и се хванете за ръце всички. Всички. Ето така. Хванати за ръце, живейте щастливо живота си. Ще го наречете хоро. Ще влезе в домовете и традициите ви, в фолклора ви. И нека любовта е вашето царство. Благодаря ви от сърце за тая препълнена зала. Аплодисментите са изцяло за тях. В такъв един момент, знаете ли какво си мисля? Добре, че съм с водоустойчив грим. Много се вълнувам наистина. Искам да благодаря на тия прекрасни деца за това, че за втора поредна година ми повярваха и си повярваха. Този спектакъл беше голямо предизвикателство за тях и мисля, че се справиха добре. Благодаря на всички, които страшно много ни помогнаха за този спектакъл. Първо искам да благодаря на моите колежки, с които работим прекрасно и за които 7-дневната работна седмица отдавна е нещо нормално. Благодаря на екипа на читалището, на Диан, който страшно ни помогна за декора, на училищното ръководство, че беше така отзивчиво винаги да ги освобождава от училище, когато има нужда за репетиции. Специално благодаря на Душко Дуков. Аплодисменти. Който ми помогна също. Искам да благодаря на едно момче, което тук от прожекторите не виждам добре в средата на залата. Специални аплодисменти за Ники. Винаги отразява всички събития, помогна ни страшно много с по една дума,
без уговорки, без нищо. И с нейния спектакъла искам да ви кажа, че спектакъла ни е класиран за 27-то издание на театралния фестивал в Каварна, с което сме много горди за това. Искам да ви съобщя, че с огромно съжаление, че до година нашият състав ще бъде с 2 члена по-малко. Имаме 2 абитуриента, които искам да поканя тук напред. Благодаря на тия прекрасни момчета, защото те са душата и сърцето на този колектив. Не е тайна, че те накъсаха всички останали да се съберем като колектив. Искам да ви благодаря от сърце, момчета. И сега искам да поканя тук директора на Общински детски комплекс, госпожа Пламена Маринова, защото сме им подготвили една мъничка изненада. И кой тата? Първо, с риск да се повторя, искам също да благодаря и от мое име на всички участници за това, което сте и за това, което дадохте, за да се случи всичко това. Беше прекрасно. После искам отделно да се обърна към вас двамата и с голяма благодарност за отдадеността, таланта и сърцето, които вложихте във всяка роля, репетиция и миг прекаран на сцената и зад кулисите. С аплодисменти ви изпращаме към новата сцена на живота. Без суфльори, но с много вдъхновение. Днес не казваме с Богом, а до скоро, защото хора като вас винаги носят светлината на сцената със себе си, където и да отидат. Бъдете смели, обичайте сцената на живота и не се страхувайте да импровизирате, дори когато нямате сценарии. Нека бъдещите ви роли, в които блестите, са всичко за вас и независимо дали с грим, тога или диплома под ръка, бъдете звезди както тук. И помнете, театърът не е място, то е хората, които го правят. А вие винаги ще останете част от нашата трупа. Благодарим. Последно, извинявайте, че ви държахме толкова прави, да ви поканя на 28 май. Със същия голям спектакъл ще се представи по-малката ни трупа. Театърът е по Ханс Кристиан Андерсен, но е за възрастни, така че мисля, че и малките ни артисти заслужават една пълна зала. Заповядайте! Един поздрав за нашата режисьорка. Тя е господарката на всяко шоу. Тя е майсторът на всички телевизионни рецепти. Тя е бога на ефира. Тя е на всяка манджа меродия. Упс.